Заповядайте, момичета. Добре сте дошли, заповядайте. Боже! Добър вечер. Добър вечер. Това е трио Елея. Ще изпълнят специално за вас и за нашата публика, аудитория, която ни гледа, две страхотни песни, които много ми харесват. Засвирили са, дойне до три гайди, засвирили са, дойне до три гайди, до три гайди, до три гадуки, до три гадуки, до три кавала. Момичетата пяха наистина невероятно. Няколко пъти просто си затварях очите, понасях се над Пирин, над Родопите, минавах, даже сега настръхвам целия през Черно море, извисявах се, бях кон по едно време и препусках през равнините, бях орел. Беше много силно изживяване за мен. Бе, друго си е човек да се придвижва на кон или като орел. Че качили се на кола, веднага му гледат номера на табелата, че даже и му го обсъждат в черешката на тортата. Бяла дойне. Браво! Наистина, благодарим ви. Само да кажем, че това са изключително млади момичета и е много важно, понеже аз съм огромен фен на българския фолклор, момичета, вие сте нашето бъдеще и съм много радостен, че сте тук. Наистина. За мен Много голяма благодарим чест. за поканата. Да, прекрасни Ще сте. те питаме къде ги откри. Трио Елея. Да, ма къде ги откри? То така трио да не е Социалните по мрежи. домофон. Има, моля ви, много малка частичка зимбил си. Много малко. Поле ли си, джимбил ли си? Много мъничко, защото Добре, е ние ще страхотно. седнем, защото така сме като на конгрес. Изненадата много ме трогна. Нямаше по-добър начин. Алпи заедно с цялата трапеза, която беше направила, да ни изненада. Страхотни сте, момичета. Много благодарим. Респект към таланта ви. Продължавайте напред с българския фолклор. Трябва да има повече млади хора, които не само слушат фолклор, които го продължават чрез изпълнение. Благодарим ви. Това е нашето призвание и ще продължим да го правим. Жестоки са. И до Благодаря нови ви. срещи на големия концертен подиум. Дай Бог. До нови срещи. Благодаря ви. Тези момичета го живеят фолклора, освен че пеят много добре и че са красиви млади момичета, но те го живеят по един техен начин. И това за мен е много ценно.